Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamers Live Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да абонирате, като се включите и към банката, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. А първото нещо, което ще направим днес, е да си отворим ето този слот, което е умение да държа още един предмет в себе си. Така че, опала! След което ми се отключват още три неща. Майнър! Това ми позволява да си купя още една машина, която да може да купае биткоин. Така. След това, имаме Трашмастър. Мотивацията ми за бъркане в кофи се намалява по-бавно. Това е странен скил. Окей. И другото е YouTube. Increase your YouTube video upload limit. Което значи, че ще мога да качвам повече от 5 клипа. Но тъй като това струва 100 долара, а аз имам само 192, за момента няма да пипам абсолютно нищо. Така, след което отивам да си изпикая, не да я вдигна. Добре, този път го уцелих. Така, и още веднъж. И трябва да си поръчам бързо ядене, че съм гладен. Включваме машината да зарежда. Така. След което гледам в инвентара, нямам нищо. Имам 5 слота обаче и директно излизам да ровя по кофите. Преди това нека видя дали имам нещо в багажника. Не, нямам. Окей. Отваряме първата кофа, която... Не, отказвам се, няма смисъл. Едва ли ще бъде в горния ляв ъгъл. Не искам да си рискувам мотивацията толкова много. Мале, каква нацепена батка! Ай! Я да видим тук какво ще открием. Добре. Само една газова бутилка. И от тук дали ще имам още мотивация да ровя. О! Това беше окей. Два предмета. Пак е нещо. Но няма да бързам да ги продам, тъй като имам още доста място. Особено сега след този слот. Добре, поръчвам храна и влизам да си изкъпя. Че смърдя на умряло. Така, естествено купувам от най-ефтиното. Поръчвам и отивам да си изкъпя. Опала. И още веднъж. Готово. Сега чакаме само храната да дойде, а с останалите пари, които имам, отивам да си купя нова игра и да я пусна да се тегли. Имам 162 долара. Имам тези двете. И тъй като доста време не съм играл FIFA, ще купим Зифа. Така. Пуснахме да се тегли. Чакайте, ето тук да се тегли. Колко гигабайта е? Чакайте, не ми казвайте, че е 51 гигабайта. What? То тази игра ще излезе по-голяма, отколкото истинската. Майко мило, добре, яденето е тук. Дайте да се наям като свиня, ето така. Я да видим някой друг предмет за вкъщи да си купя. Че освен едно легло и бюро, нямам и то това, ако може да се нарече легло, то това е матрак. Без юрган дори. Някаква такса. О, не. О, не, това е за тока сигурно. Най-вероятно е дошла новата такса. Която трябва да заплатя, разбира се. Да. Останах с 20 долара. Абе, отказах се да гледам за предмети. Това ще се тегли до други ден. Така, имаме геймърски столове. Които струват толкова много, моля! Ето го и моя. Оле-ле. Така, охо, легла. Със сигурност първото нещо, което ще си купя е легло. Това струва 200 долара. Айде, моля ти се. Имаме и камини, и хладилници. Всъщност, първото нещо, което ще трябва да си купя е хладилника по-скоро, за да мога да си вкарвам храна в него. Добре, разбрахме за какво събираме пари днес. Пускам майнера да копае.
Добре, ще пусна стрим на онази дразнещата игра първоначално. Защото това нещо, докато се изтегли, ще изгубя толкова много време. Добре, вътре сме... така... 386 последователя и 60 цъба. По принцип съотношението не е много реално. Защото ако имах наистина толкова последователя, нямаше да имам един съб, сигурен съм. Следващото плащане след 2 дни, окей. Давайте да правим настройките и да продължаваме. Нека пустим играта да зарежда. Ставам до туалетната. Ям. Всъщност при 94 енергия не съм дължен да ям. Така че нека просто оставя храната тук, за да ми е по-близо. И като се налага да стана за една секунда, директно да хапна и да продължа. Айде ще ударим една крем супичка и така. Добре, зареждаме играта. Пускаме стрима. То хората гледаха повече на тази игра, отколкото на CS-а. Опаля. Здравейте, здравейте и добре дошли на този така прекрасен и изнервящ стрим. О, не! Това е нивото, което нямаше как да мина. Нали така, хора? Помните. И сега какво правим? Добре, имаме някакви донейти и съпче. Ама от тука аз не знам как да мръдна. Нека уна се, аз не знам как да мръдна от тука. Добре. Така. Сега от тук мога да се прехвърля на тук. Добре, сега как да ги прочита тия донейти? Я да видим сега как ще се движат тия. А! Е, това ниво е... Аз не мога да видя картата, че да се ориентирам какво да направя. А пък и тези топки се движат по много странен маршрут. Така, следя топките какво правят. Не, няма как да се мине натам. Добре бе, игра! Накъде да мина? Накъде просто? И гледат 143 човека. Ох, мамо. Не! Дано ми издържат силите до края на стрима. Значи, това ниво, ако беше трудно, това тук няма как да го опиша. Тръгвам зад тази топка. И не успявам да премина. Направо гениален план. Как успях да го измисля? Бре, това ми се струва твърде нереално трудно. Стигнах до финала. Ама топките се движат твърде бързо. Гледай, как да го взема? Няма ли някакъв бутон за стоп на тия топки? Та игра ще изтрия, кълна се. А FIFA още не се изтегила. Така, ми тъй като героят ми е доста изморен, ще ударя една супичка, за да възвърне малко сила. И ще напиша няколко кода, след което ще спя и ще се върнем след това. Тък му свърших с кодирането и... Играта би трябвало вече да е свалена. Беше на 49. Да, а не, още не. Майко мила. Окей, интересно. Така, излизам да ровя по кофите! Я да видим. Ще имаме ли повече късмет сега? Добре. Взехме две. Имаме право на още едно. Затова дайте преди това по-добре да ги продадем. Ако този ги вземе изобщо. За 27. Ей, чш, без диска го цъкнах.
да му се не види, изгубих 3 долара. Я да видим от този контейнер. О, не, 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 много лошо ги подкарах. Няма да рискувам нагоре. И тук. Охо, това беше само. Една джанта. О! Кога си купим животно? 500. 450. 750. 750. 700. О! Това е най-сладката, си купим ето такава 700. Искате ли следващия път да го направим? Така. Сега дайте да отида до туалетна и да се изкъпя. Добре, сядаме на компютъра и най-накрая Зифа е свалена. И мога да подготвя стрим и директно да пустим на Зифа. Това не трябваше да го изключвам. А не, чайте, опа. Пускаме. Да качим един клип в YouTube. Я да видим, аз имам два клипа. О, единът е изкарал 16 долара, майко мила. Това ако беше така, наистина... Само не знам как да ги трият тези клипчета, че виждате колко много са се събрали на компютъра ми. Ако някой има някаква представа да сподели. Така, наядох се набързо, ама... Мисия, де още? Зифа е включена, има само старт и изход. Окей. Интересно. Това трябва само да се качи. Колко пари имам? 265 долара. Не са кой знае колко. Нека си взем тия 23. Мога да кача още клипчета, ама няма нужда. И да се надяваме, че ще харесат хората фифата. Добре, готови сме. Имаме 435 последователя. Надявам се днес да станат 500. И е време да пуснем Зифа. Са, не знам как се играе, не знам контролите, така че ще бъде голям цирк. Пускам стрим. И аз забравих да си взема ядане. Добре. Лошо. Ау. Слуга се бие, скъс се подава. Ааа! Много дървено! Много дървено! Аз ще ги мина сам целият отбор. Я гледайте. Това моята врата ли е? Тяхната ли е? Добре, опитват се да ме спънат, не им се получава. Влизам в наказателното поле! Трета минута! Ще стрелям! Аз се забих във вратаря. Ще стрелям друг път. Така, стигнах първи до топката. Ей. Не. Станах от компютъра. Как се сменят играчите? Не. Пак станах от компютъра. Чакайте, аз понавих с W да си сменям играчите. Оле, майко. Аз ще бъде болезнено. Какво? Ама! Не! Не, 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 вратар, вратар! А, добре, че тези бият отдалеч. Вратар! Вратар! Взех я. Мале! Защо ли очаквах нещо по-добро? О, не. О, не. Вратар, вратар, вратар. Това не сте го видяли. Имах някакъв... Стига бе, стига бе, стига бе! Вкараха ли ми? А не, това е над... Окей. Аут е било. Ама те просто се блъскат в мен и ми я взимат! Това не е честно! Вратар, напред! Аз съм. Да, това е фал! Това е фал! Ей! Ей, неговник! Колко съм изтощен. Майко, аз няма да мога да довърша матча. Дайте поне да вкараме един... Ама те, моите са инвалиди! Направих една атака. И това бе... Излез! Излез! Да ти... О, не. Давайте това да го приключваме по-бързо, че тази Зифа е отвратителна. Добре, възможност за атака. Сам! Ще вкарам ли гол? Стрелям! Града! Вратарът си тръгна! Хакнаха ме! Не! Не мога да повярвам. В, З, Г.
ВТЗГ. Чайте, че не го видях тъто и се чудя какво стана. Да. Спрях стрима, защото съм изморен. И то тази... автогол. Сериозно ли си играе директно от вратата? А, не. Окей. Няма да коментирам. Тя тази игра е направена по-бавно от FIFA, бе. Гледайте колко бавно минава времето. Вкарвам! Какъв прекрасен шут. Това беше... What? Защо няма никой в наказателното? Това беше ъгов. И защо няма никой от моите в наказателното? Моля? О, не. Играта изобщо не е оптимизирана. Гледайте, бе! Минават като... Ако загубя първия си матч срещу такива ботове... Ако ми обясните как ми взема топката и не мога да я поема, ще бъде много хубаво. Това не се играе. Това просто не се играе. Засади няма, нищо няма. Вратара не знае какво иска. Гледайте защо? Кевин ме как, за да вземеш топката от човека, просто трябва да се завреж в него. Аз се опитам да правя шпагати. Ох, какво спасяване, Вандерсар, ти ли си? Плаче ми се. Чай, трябва да съм подъгъл, защото иначе то това нещо стреля в права линия. Айде! Един на един. Толко има нещо футболно в тази игра, единственото нещо е топката. Пак подъгъл, стрелям. Довиждане, приятели. И на всичкото отгоре не са добавили звуци на играта. Другите поред това имат. Айде, вкараха ми. Добре, че този не оцели. 87-ма минута. То директно ще свърши. Имам няколко секунди. А, да. Последни секунди да стигна до вратата и да стрелям. Така. Удри! Вратара спаси, да му се не види. Нищо, поне успях да стрелям. А! Гол! Гол! На празна врата пропуснах. Какво стана? Мача свърши? Кво? Моля? Това беше интересно. Изведнъж ми изпрати в леглото. Нямам идея какво стана. Добре, но мога да робя по кофите отново. Охо! Днес имаме явно късмет с кофите. Ще изкараме лев. Отиваме да ги продадем тези неща. Не знам дали Зифа се хареса от гледащите. Ама определено не се хареса от мен. Охо, не си имаме скъпи неща. $55 директно продавам, няма какво да се чудя. Имахме още един предмет дори от този контейнер. Така. Сега ще можем съвсем спокойно да си купим хладилник. Така, две неща още. Две касетки по $7. Бум! Я да видим колко пари имаме. Охо, $359. А най-ефтиният, ако не се лъжа, беше към 200. Така, плюс... Плюс, че имам да си взема пари от донейти, само $17. Това не е много добре. Да си поръчаме храна преди всичко, защото ще умрем от глад. А хладилник дали няма отсреща в магазина? Защото ако има, няма смисъл да поръчвам. Я да видим. Кутия за компютър. Легло. Не. Няма хладилник. Жалко, трябва да поръчам. Да,
ето го за 200 долара. Нашето нещо. Бум! Поръчваме. Сме готови. Добре, нека изчакаме хладилника да се появи. И така, би трябвало вече доставката да е тук. Точно така, ето я и нея. Майко мила, това се оказа доста голям хладилник. Очаквах нещо по-маничко. Ще си го сложа, къде да го сложа? Ето тук. Така, опала. Слагаме го в ръцете. И... сега трябва да го завъртим, за да бъде като хората. Майко, това ще е толкова голямо. What? А защо не ми даваше да го залепя до стената? Чакайте, това е странно. А, сега ми дава. Добре, така е по-добре. И ето, че тук имаме цели 9 слота, в които можем да слагаме храна. И тук можем да видим колко калории има, колко щастие ми дава, колко храна ми дава и кога изтича. Така че този хладилник ще бъде наистина от голяма полза и така сега ще мога да ям по-качествени храни и да ми вдигат повече енергия и повече щастие. А ние до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. За жалост игрите не се получиха кой знае колко, особено тази първата. Зифата, айде, поне спечелихме, но играта не е направена изобщо и следващият път най-вероятно ще закупя още една игра. Ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!